Това е темата за инсталиране на специализирания софтуер Power BI. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историята на неправителствените организации», който пък е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Продукта Power BI е един софтуер, който е разработен от Microsoft, и съответно може да бъде изтеглен от неговия сайт, като има различни версии на този продукт. Версията, която е десктоп, е безплатната версия. Останалите са платени версии. А за да се инсталира, избираме опцията C Download or Language Options. След което избираме съответния език, можем да изберем български и натискаме бутона Download. След което имаме бутон Изтегляне и след което можем да изтеглим или 64-битовата версия на този продукт или съответно 32-битовата версия. 64-битовата изрично е записано, че е 64-битова. 32-битовата не е изписана. Това коя версия да изтеглим зависи от това колко добър компютър, с който работим. Компютърът е добър, има достатъчно голям процесор и много памет, тогава спокойно може да изтеглим 64-битовата. Ако работим на по-стар компютър, който е по-бавен, тогава се препоръчва да се изтегли 32-битовата версия. И разбира се, маркираме това коя версия искаме да изтеглим, натискаме бутона Next и от тук нататък следваме стандартните инструкции, които са различни в различните браузъри, и инсталираме съответния софтуер. Това беше темата за инсталиране на специализирания софтуер Power BI. Благодаря за вниманието!